И здравейте хора, аз съм Медикорд и днес ще играя на Custom Map The Little Clay Box. За първи път играя на Custom Map, но гледал съм видеа и е много интересно. Така да започваме. Do not use commands. Welcome to the Little Clay Box. Open to begin. Добре. Готово. И сега мисля, че трябва да натиснем бутона. Така. И чест. Бутон. И сигурно трябва да се сложи тук или тук. На Iron Block. Добре, още един чест и това сигурно е бутона за жълтото. Да. Така, това е нещо като лабиринт. Май. Лава. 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 Добре, бутонче. Бутонче, бутонче. А кое трябва да се постави на Iron Block? Още същото. Това сигурно е за златното. Така, така. Да. Обожавам Custom Maps и много се радвам, че играя. Още ли? Още. Леле. Чест. И тук чест. Това сигурно ще ни трябва. За да го поставя тук, вероятно. Да. И ще трябва да използвам стълбата, за да мога да поставя това тук. И да продължим нататък. Сега малко спид. Бум, минах. Добре, добре. Тук има две различни стълбища. Тук няма стъпало, затова ще поема по това. Трябва... Виждам как трябва да се направи. Трябва да сложа това тук и да се кача по това. Така, така. Още един чест. Схванах какво трябва да се направи. Трябва да се постави като стъпало на другото. Видяхте ли, че му липсва? И да, после да се качиш по едно от двете. Не знам кое е. Сигурно едно от другото. Не знам. Всъщност не знам. Абсолютно нищо. Стига съм падал, не? Това е лесно за изкачване. Защо падам? Бум. Така. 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 И още един чест. Стига да е. Добре, ще скоча, защото няма да ми направи някакъв демидж, няма да ми вземе. Надявам се това да е последното стъпало, което ще трябва да поставя, за да премина напред, а не да продължавам да падам. Стига да е. Тук го поставяме. Продължаваме нагоре. Продължаваме. И да. Супер. Кой бутон да натисна? Кой бутон да натисна? Ето този ще натисна. Добре. Чест. Супер. Бутон. Да видим... Какво? Тази яма как се появи? Не помня да имаше яма. Леле. Леле, леле. Добре, я да видим тук какво има. Добре, такова. Натискам го това. Turn back. Ами обърнах се и какво? Нищо не стана. Turn back. Открива се помещение. Супер, супер. Добре. На какво трябва да се постави? На Golden блокче. Сега къде да тръгна? Добре, ще тръгна на сам. Turn back. Обърнах се, този път не проработи. Turn back. Добре. What the... Пип. Добре. Не знам защо там трябва да има чест, но няма. Когато го зареша и когато го измисля, ще се върна. И здравейте!
след огромна главоблъсканица трябваше просто да се обърна оттам и да хода назад и щеш да ми отключи това, този чест, къде трябва да го оставя на диамантен блок, че супер. Ох, изморих се да мисля. Добре, сигурно трябва да слезна. Сигурно. Така, защо не ме пуска? Ох, боже, това е толкова бъркан съм вече. Не. Лошо. Какво? Не, обърках се. Абсолютно се обърках. Аха. Добре. Какво? Добре, ще се върна, когато прекуса това с лавата. Олеле. Добре, взех бутона и нека продължим. Този мап е толкова бъркващ. Постоянно се променя и... Look down. Поглеждам. What the... Ето, всичко се променя. Добре. Още един бутон. Толкова много бутони. Леле, хора. Ужас. Върта се в кръг в момента. Какво трябва да направя? Да не би да трябва назад да върва. Нямам си идея. Никаква идея си. Изглежда, че отново ще трябва да мисля. Имам някакъв бутон тук и още един бутон. Леле. И още един. Ще трябва да намерим бутон на зона. Още бутони, още лабиринти. Имам чувството, че се върта. Кръг вече поудявам. Какво? Чакай малко. Нещо стана ли? Не. Да не би да трябва... Стига де! Супер! И какво? Congratulations, you've completed the map. Супер! Така, дами и господа, това беше много труден мап, с много мислене. Благодаря ви за гледането. Ще има още клипчета с такива мапове. Ще се видим следващия път и не забравяйте да лайквате и да сабскрайбвате.